Това видео достига до вас благодарение на OZON.BG. Не забравяйте да използвате промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и пакта за 10% на всичко останало. Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате, днес играем Need for Speed Payback. Една игра, която доста дълго време чаках. Сега ще видим какво представлява тя. Това е нейното начало. Сега ще разберем всичко за играта. Йопи, чакай, изглежда готин. Оу, аз ще бъда него. Супер. Газ за дупка имаме и нитро. Как се активира то обаче? Ще оставя играта да ми покажа, защото не искам да разучавам контролите, че да не натисна спирачка, бе, да искам и нещо друго. Мале, графиката е уникална, а? Кефи ли ви? Защото мен много ме кефи. Ето как е. С секс. Или хихчето просто. Мали, сдухах я направо. А топич къде? Той е кефи, пълна откачалка. Син. Макалистър. Оу е. Мале. О, сега пък ще бъдам него. Леле. О. Да скочим! Леле, ако не се раз... Ауу, това заболя. Още един скок. Ха-ха! Това е откачено. Ти си? Джесика. Хм. Имаме и момиче в отбора. Супер, ние явно ще бъдем цял отбор. О, караш баварец! Уаха. Пичура за момиче. О, таква... Не, видях изобщо. Малко я отнесох. С тел две ни е спирачката. На доста удобно място е, само не знам къде е ръчната. Време малко да погледаме. Nice moves. Don't expect that to work next time. Always one step ahead, buddy. Имаме некарен гост. Кой си ти? Всъщност, коя си ти? Лина. Добре. Прическата ми... прическата ти! Не ме кефи. Малко ми прича на клоунче, ама... Оу! Той пич, те са нова кола? Раф! Ти да не си механик, или? Оу, да, с тия ключове в джоба... Механик си. Given enough time and attention, an artist can turn any pile of scrap into a supercar. Wow. Добре, ще ти дам. Искам на мен да ми направиш обаче. Оу, хайсо ми. You know what we do now? Party? Practice. Let's roll. Оу, да. Време за тестче. Леле, да видим. Какво ни е сгубил Раф? Интересно. Мале, не забравяйте, че играта е в мили. Така че се движим с доста повече от 140 в момента. Ай, карайте! Жена! Какво се бавиш? Я се разкарай от пътя ми. Аз поемам. Оу! Мале! Каква е тази светлина в този тунел, бе? То нищо не се вижда. Леле, ще излети от пътя още малко. Не! Еми, какво да направя, че той е пич... А, защо така ме спауна? Много як спаун. Направо в то... Играта бъгна. Уау. Мале, мале, мале! Чакайте ме! Ей!
И сега ще ги настигна. О, не, отново тунел. Гадно е, че светлината се вижда чак след като си влязал вече. От началото е тъмно и е ужасно. О, добре се разминах тук, що между тия двете. Само не знам къде изчезнаха останалите. Нитро! И сега ви настигам. О, ето как е ръчната. О, чекпоинт е тук, бе. Аз мислих, че е на пътя. Та табела. Направо с мен я вземам. Тука и без ръчна ще минем. Мале, време е за скокче! Уху! Малко ме е страх, че така колата ще се обърне. Чайте, да се върна на пътя, че малко излязох. Ама искам в града! Това не е рали. А, чай са, къде отиде чекпоинта, бе? Защо ми изчезна? Чак сега забелязах, че на черния път не се вижда. Ето я и Джес. Тук ръчната ще играе. Колко още? Една миля. Добре, почти сме там. Ама ако ме изчакат, те си житкат, как им е на тях кеф. Добре, добре, някой ден аз няма да ви... чакам, да си знаете. Той е 70 мили. Леле. О, нет на срещото. Колко обичам така да събирам знаците. И готово. Стигнахме в града. Тук вече започва истинският купон. Но интрото на играта беше уникално. Да видим какво следва сега обаче. Предполагам, те първо ще започнат тяките неща. Точно така. Silver Rock, 7 PM. Какво сте намислили? О, тук ще стане нещо откачено. Тайлър е с готина количка. Маркус. А ти кой си? Това е прототип. Каза за първото място, което значи, че трябва да има състезание. Оу! Спокойно! Ще ги скъсам! О, те се наредили даже! Аз тук направо съм... Добре, добре. Ей сега, ще видя те. Няма да им дам шанс. Само гледайте. Той е прекрасен звук. 3, 2, 1. Каза дупка! Мале! Тая кола е толкова мощна. Уу. Проблем! Не знам все още пътищата из града. Но... ще се справим. Оу! Това пич как му удари, само... доста здравичко. Играят грубо. Head for the jump. Какъв jump бе? От тук. Уху!
Леле! Това беше яко. А! Кво става? Джойстика ми говори! Кво става тук, бе? Джойстика ми проговори? А! Това не ми харесва. Полицията се намеси току-що. И сега ще трябва да се измъквам и от нея. Пък джойстика ми говори. Сега на къде? Джес! Тази жените знае как да се справя. Направо го отнесе. Само така. Сега пък с нея трябва да бягам. Оу, оу, по-леко бе, момиче съм. Сега ще ги изкарам от играта. Айде. Дай, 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 дай. Имам 2 минути да се измъкна. Млъкни ме, джойстик, млъкни! Те чуваш ли ме, какво ти говоря, млъкни! Разсейваме, защото ми трепери. Леле, това как влезе направо. Ева си пича. Айде. Преди мацката ти помогна, сега е време ти да помогнеш. Айде, дим да ни няма. Сега как ще ни спипат, а? Леле, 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 леле. Get the car to Raf. А, чай, забрах, че ако е на Raf. Е, сега ще му я дам. Спокойно, братленце, идвам. Чай, такси, разкари се от пътя ми. I'm the best racer in town in one of the fastest cars in the world. Good luck catching me. Ooh, с една от най-бързите колесата. Това звучи яко. И бум! Труп, това нормално ли е за тази игра? Раф? Кой те убива, момче? Лина? Кво ми? Вземи колата! Уби човек, вземи колата! Що за жена си ти, бе? Оу, аз пак не с полицията. Каза дупка! Чакай, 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 разкари се, разкари се, разкари се. Айде, погнаха ме отново. Сега ще се погрижа за тях да ги разкарам от тук. О, как ме блъсна тоя! Ай! Как гадно ме заклещи тука! А не за малко да ме спипат. Много гадно ме удари. Ама сега ще ви избягам. Става все по-напрегнато в тази игра. Това ми харесва. Леле, чакай сара, къде? Малко не видях пътя. Ау.
Escape the City, добре. Излизаме от града. Това какво е, бе? Полиция? Аз не мисля, че е някой човек. Тук обаче My Online е отделен от синглплеера. Не бе! И къде се скрих? Здрасти, пич. Where's the car? Lena Navarro. She played us both and took it for the house. Откаванка ми колата, аз сега какво да му кажа? Взеха ми колата. Enjoy prison. Although you'll want revenge. So will I. Yeah, this will work. You'll be the ace, but I'm the one who holds the cards. What are you talking about? Uh-oh. Hear that? Cops are almost here. Go to jail or work for me. Eat, sleep, drive when I say. And when the time is right. Имаме проблем. Той ме приканва да направя избор. Дали да отида в затвора или да работя за него. Сетро, че ще работя за него. Иначе, това е логиката играта да продължи след това, като съм в затвора. Освен ако не е 10 години по-късно, аз излизам от затвора и тръгвам да го убивам. Не, всъщност това се нарви. Добре, фото такова. 6 месеца по-късно. I tell you what I think. I see potential. I see the knife's edge of control. That split second where I put everything on the line. I see myself winning it all. Morgan! The boss would like his car now! Yeah. I'll be right there. Айде, викат ме. Аз съм Пико. Но нищо, аз изпълнявам, така че... Да отидем при него. Малко купонче. Абе, това не се чупи, аз мисля, че се чупи. Ей, сега съм там, стой! Няма да ти докарам колата здрава, така че спокойно. Може да съм Пико, ама малко съм откачен. На колко мили? Мале, на 5 мили! Къде живееш ти, бе, братле? Той е живее на другия край на града май. Вау. Всъщност, аз още не знам колко е голяма картата на тази игра. Ще разберем и това. Спидрън. Добре. Давай. Да разберем. Не ми се пречкайте, колички! Прав спидрън! Ето тук приключва той! Оу, какво? Какво дайте така, когато ми отскочи? Направя съм един... Оу, добре, успях да го направя все пак. Мале, с такава скорост, ако караш в града, не знам. Свич камера, да, това го знам още преди. Просто пробах едно от тия копчета. Защото не ми беше удобна. Какво? Не, не обичам да е зумната. Обичам да е по-далеч. Ето така. Две мили! Ей, сега стигам. Стой! Ох! I even heard a little rumor that McAllister's driving to the house these days. And your mechanic? Ох, това само говори и не си затваря устата, давам и зор. Все едно не знам. Спокойно. Ще дойда, ще ти я дам. После си я кари колкото искаш. Добре, някъде тук май. А, помисли, че имаше завой. 30 секунди имам за... 800 ярда. Стой, ей, сега тя нося! Само зор не давай, моля ти се.
Оп, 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 20 секунди, 20. Айде, тук съм. Готов си. Какво прави тази тука? Ей, момиче. Трябва да слази да я набия, нали? Сега газ по нея. Не, тоз пък ме спря. Now's not the time, kid. I say when the cards get played. It's been 6 months. Get out. Get out, естествено. If you so much as dinged my car, I'm knocking you down the garbage truck, Tootie. И сега му остави тук, аз как ще ходя до нас? Oh my gosh! Взимай аудито, брат! Не, защо? Ау! Сериозно ли карам тази теникия? Ай, мале! То това ще се разгуби, бе! Абе, бързо, бе! Мале, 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 каква кола карам само? Мале, на състезанията ще падне голям смях с нея. Но, ще се справим. Виждате, не, кой знае колко бавна. О, радиото се включи. Защото нямам сигурно такова за CD-та и си пускам радиото. Се тая. А, полиция, какво правиш? Чакайте да ня закачам. Не искам проблеми. Допреди малко бягах. О! Какво прави? Защо той ме удари? Нещо се побъркал. А ние сега пътуваме към нас. Чакай! Помислих, че това тук е гаража, ама... Опитах се да вляза при съседите. Те започнат скоро и състезанията, като го слушам. New race available. Оооо, yeah! Супер! И това е картата. Оооо, боже мой. Това нещо е просто огромно. Ще има доста време да поиграем. Но, до тук, пичове, ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте всички линкове към социалните ми мрежи, може да намерите долу в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!